Тук сме до ягуара, да. Тук е глигана. Глиган? Дива свиня. Дива свиня е това. Това са малките прасенца. Виж ги долу. Нейните малки прасенца. Елена с сърничките. Мечки, да. Чакай само да... Другата мечка. Кафява мечка. Вълци. Вълци, да. Да. Чакали. Сладки, ама ходят по 20 на куп и могат ти оглозгат кокалите. Лисички. Дива котка има там също. Къде? Уния деца... Видях ли? Да, са две диви котки. И тези светлички. Да. Как се казват? Той са... Какво беше това? Фазанчета някакви, не знам. Да. Дайте, айде да започнем на местата отгоре. Първо место кое е? Катеричка. Второ место Лалугер. Трето место? Трето место, чакай да видим къде е трето место. Плъх. Плъх. Плъх е на трето место. Къде е четвърто? Четвърто место е обикновения сънливец. Не е той. Ей това. Все още го да видиш четвърто место. Видяхме. Ето? Аха, да, ето го. Той е обикновения сънливец. Пето место? Ох, чакай, че много свети, не мога да го снимам. Пето место е заека. Видях. Зайците са пето место. 444 место е този голям заек. И шесто место е невестулката. Това са вече, да, и четири големи лава. Шесто е... кое от номер едно ли? Номер едно е Златка. Златка е номер едно. Номер две е Белка. Чакай да видим. Ето е Белката. Номер 3 е Невестулка. Ето и мъничката горе. Номер 4 е Черенпор. Да. Номер 5 е Язовец. Ето го. Да, номер 6 е Видра. Ето е видрата долу. Бяха. И номер 7 е Пъстър пор. Ето го пъстъря пор. Тук са дива коза. Дива коза и идваме тук на бялата мечка. Тя седи на Северния полюс. Искате ли да